Важно е, когато лягаме, само много малка част от главата трябва да бъде на пейката. Само тила. Рамената трябва да са на пейката, тази отпуснат надолу. Вземем дъбъла с две ръце, ето така. Дигаме. Лактите не трябва да са напълно затворени, не трябва в никакъв случай да са разтворени на така. Трябва да стегнем ръцете в рамената, малко по-изпълнете в лактите, съвсем леко свити, поемаме въздух, отпускаме назад, последим максимално разстояние тук в гърба, дигаме нагоре, докато дигаме, бутаме с дланите нагоре, а с гърба дърпаме. Надгърите и издишваме. Пускаме надолу, издишваме. Стараем се колкото се може по-надолу. Ако има някаква болка в рамената, тя ще ни бъде показател докъде точно да опускаме. Като постепенно се стараем все повече и повече да увеличаваме рейнджа на движението, дължината.